най-лесният начин от това да направиш това. Хайде да го направим заедно. Това наистина е геймчейнджер за хората, които нямат обем в косата си. Като аз го правя след този уред преса сешуар. Моята коса е доста финна, така че не задържа много обем и се старая по всякакъв начин да го придобия. И с тази преса до тук съм получила най-добрите резултати. Тук на клипа се вижда, че аз винаги я пускам на най-високите градуси. Пробвала съм няколко такива, дори оригиналния Dyson, и това може би е най-доброто бюджетно попадение до тук. Слагам си задължително и термозащита, като имам чувство, че тя даже още по-задържа самия обем в косата. Първо си изсушавам корена наобратно, което е абсолютно задължителна стъпка. И след това кичур по кичур почвам да се изсушавам и изправям, като както виждате тук на клипа, винаги минавам първо наобратно в корена, нагоре с въздуха, за да може да запазиме обема. Моята коса по принцип е чуплива, както може да видите, като е мокра. Доста ми е фини косама, така че може би за 15-20 минути успявам да се изсуша и изправя. Всеки един кичур го минавам по два пъти, просто за всеки случай. Ето виждате, тук минавам първо нагоре и гледайте какъв обем оставя. Ще ви оставя линк от сайта, който си го взех долу в описанието, ако искате да го видите точно него. И вижте, това е даже отведнъж. Имам чувство, че съм била дори на фризьор, толкова много обем ми остава в косата. Ползвали ли сте такава джаджа?